Стефка Димитрова е с счупен глезен и чака да бъде оперирана в отделението по ортопедия и травматология на Силистренската болница. Излязла да купи кисело мляко и се озовала в спешното. Направих крачка в страни да може колата да мине, все пак да не мине отгоре ми. И вече когато колата отмина, аз стъпих с левия крак вече на самия коловоз на леда и поднесе и десни и така паднах се счупих. И въпреки, че е все още едва началото на зимата, Стефка Димитрова не е единствената пострадала по заледените силистренски улици. Спадналия сняг и заледяването по принцип се увеличават пострадалите. Увеличава се броя на пациенти с фрактури в горния край на бедрената кост, долния край на лъчевата кост, счупване на кости на подбедрицата. Минаха и доста пациенти, които не са за болнично лечение. От снегопочистващата фирма твърдят, че техните машини и работници са всеки ден навън и работят. Както е завалял снега, града най-редовно се почиства, се опесечава. Както тротуари, така и улици. Разхвърля се сол и пясък, както с машини, така и на ръка на проблемните места, където не могат да влязат машини. Недоволството на гражданите обаче расте. Най-критично е положението по тротуарите, защото те не само не са изчистени, но и снежната покривка, която на места достига 3-4 см, се е залидила. От фирмата и общината пък напомнят, че ангажимент за почистването на тротуарите имат етажните собствености и магазините. Вижте какво, гледайте, погледнете, крака ми кривотива. Ако не застана там да върве, ще падна. Как е възможно? Данъци плащаме. Много трудно се върви, особено за нашата Силистра. Много изли. Големи коловози, даже като отпусни, въобще не мина да изчистят. Моя колежка падна в заледението си, чупи крака. Ужасно трудно и не мога нито количка да използвам. Трябва постоянно с тъкста да се предвижвам и стъпвам на пръстите, за да не се притрепя за тието някъде. А силистренци са притеснени, че комбинацията между падналия дъжд и минусовите температури ще усложни обстановката още повече.